Здравейте хора, това е нов канал в YouTube. Ще качвам видеа главно за игри, може някой да кача влог и такива неща. Няма качвам кой знае какво. И за сега това ще качвам. Имам игри. Може да дават идеи на какво да играя. Имам компютър, така че може да дадат и там игри да играя. Само че там имам проблеми. И за сега няма да качвам на компютъра, ще качвам за сега от телефона. И за сега това. Харесайте видеото, абонирайте се и очаквайте видеа от мен скоро. След горето, днес ще кача още едно или утре на някаква игра. Ще видя. Ако ви е интересно, може да пишете в коментарите какво искате на каква игра искате да кача. И това от мен. Чао!